Здравейте! Гледах много ютубъри как правят клипчета не се смей на животни. Не смешни клипове. И аз мисля да пробвам. Това беше един клип. Оп. What the fuck? Чакайте бе! Това не е яко. Честно ли бе? Сигурно е сложил брашно. Дай му! Не съм се засмял. Аз го мога по-добре. Дай му бе! Толкова се ще краде колата. Скочи, няма да заболи. Първо. Не се засмях. Това беше гадно. Няма се удариш. Удари се. Браво е! Това е велик. И аз така викам. Не, не! Хора как са навили да го правят. Вай! Едей! Дай, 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 дай! Това е жгадно. Това боли, бе, хора. Аз не разбрах какво стана. Браво е, брат! Благодаря. Дайте го прочетем. Благодаря за гледането. Не забравяйте да се абонирате за нас, за да може да получавате първите нашите нови клипове. Също така може да харесате този клип. Много боли този клип. Забавни, смешни клипове. Не, давай. 5 минути. Як младеж съм. На спирката. На спирката. Автобуса, спирката. Автобуса. Автогарата. Автогарата. Къде? На спирката. Не, не, повтори го, бе. Къде? На спирката. Кажи къде, бе. На спирката. Просто кажи, повтори думата, къде кажи. На спирката. Не, казва на спирката, къде кажи, бе. Долу. Кажи спирката, къде? Долу. Къде? Долу. Къде, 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 къде? Чакно долу. Къде, само къде, без да кажеш къде. Кажи къде. Долу. Къде? Долу. Къде, повтори, къде? Долу. Автобуса, автогарата, къде отива? Цялото повтори. Спирката.
Автобуса в гарата къде отива? Спирката. Абе, повтори го бе. Спирката. Ама ти знаеш какво е да повтаряш? Кажи мрежа. Сори. Сигурно, ако не каже долу, ще го набият. Нула точка едно. Лада! Ей, ти какво правиш, бе? Не, ти. Аз снимам клипче. What is this? То български не знае. Се, се. Знаеш какво се чеса? Като кажа what, what's your name, ще кажеш I'm Bob Marley. Bob Marley? What, what, what's your name? What's your name? What's your name? What's your name? Не знае български, нито английски, сигурно и цигански не знае. Аз не мога да го писая, кажи Боб Марли. Добре, сега, като кажа това нещо, дето не го разбираш, кажи I'm Bob Marley. Боб? What's your name? Аз не мога да го кажа. Просто кажи Боб Марли, като те питам. Чакай сега. What's your name? Боб Марли, кажи бе. Боб Марли. Чакай малко сега, бе. Като ти кажа тая домичка, ти ще кажеш Боб Марли. What's your name? Де идиоти. Де идиоти. Аз мънащам сега. Де из клип идиот. Мънащи си ти. Тъпо ми е. Пежо. Автобуса. Телевизор. Извинете ми, представям супер тъпото. Точно го направя звезда, бе. 3,5 милиона показвания. Оле. Абе, дай да го лайкнем, бе. Може да ми донесе някакъв абонат. Тъпо, тъпо, тъпо. Само цигани, бе. Е, това е яко. А, това съм го гледал. Не, това е нещо повече се засмея. Вчера звъня на моята и ми казвам, море или планина? Знаеш кой ми вика? А, Милош, има водиш на почивка ли? Викам, няма, не на почивка. В магазина съм купувал ароматизатор за кенефа. Е, старше, страшен си. Абе, страшен съм аз, ама ние сме дошли тук да поработим. Дай да поработим малко, защото... Да, старше, аз затова помолих да съм на първа смяна с тебе. Сега. Да ме научиш на той уной. Сега, слушай ме много внимателно. Ако трябва да си записвай. Слушам, старше. Значи, следващата кола, която дойде, спираме и почваме щателна проверка. Абе, аптечки, пожарогасители, гуми, фарби, абе, код се сетиш, бе, код се сетиш, проверка. Си нещо някъде, ще издъне. От там нататък оставаш на мене. Разбрали? Добре, старши. Да. Само да видим. Някой идва.
Ajde mu, Branka, palka te ve! Spider-Man'lisi, Mike ti, kare iskoçu! Загасете автомобил. Добър ден! Добър ден! Старши сержант Илиев. Добър ден, как представи се? Младши сержант Колев. Разбрахте за какво спирали? Не. Превишавате скоростта с 30 км над допустимото. По-надолу знака не го ли видяхте? Не, аз такова конективите имам. Бе, ти имаш колективита, ама сега ще прогледнеш, колега, кажи му глобата каква е. При превишаване в населено място 30 до 40 км в час 600 лева глоба и вземане на книжката за един месец. Както и 6 точки от контролния виталон. От синото ти